За съжаление, българската телевизия ще се остава самичък на тази година. През 1975 искам да кажа на всички лека нощ на българската телевизия като БНТ 1 и на ефир и на БНТ 2. Ще се видим на БТ 1 и на ефир 2. Лека нощ! Добро утро! Добре дошли на нашата първа програма Спити едно, където най-хубавото, това е първата българска телевизия в България, която е създадена през ноември 7, когато е стечено през 1959. А сега нека да започнем с нашето детско предаване. Но погоди, започва сега.